Откакто оглави Комунистическата партия в Китай през 2012 година, Си Цзинпин обеща да промени обществото в Китай, така че то да стане умерено богато до 2020, а до 2049 Китай да стане напълно развита страна, точно за 100 годишнината на Народната република. За тази цел, селско население от 250 милиона души или все едно половината Европейски съюз трябва да изостави традиционния си начин на живот на село и да се премести в големите градове, където да се превърне в движеща сила на новото устройство на Комунистическата република, удобно настанено в нови 30-етажни панелки с тераса и градинка отпред. Това обаче не е първата фаза на обновяването на нацията, която трябва да събуди Китай. Спомняме си, че миналата година една доста чакана промяна най-накрая влезе в сила, за която китайците не се бяха и надявали. Данъците и непосилните такси, които всяко семейство трябваше да плаща за второ дете, отпаднаха и вече спокойно младите двойки в източната страна могат да умножават работната сила на Азия. Макар че селското население още не е особено убедено, че трябва да захвърли големите си сламени шапки и чувалите с ориз, за да си търси късмета в големия град, стимулите от страна на държавата са ясни – здравни и социални услуги. Много от хората се опасяват, че ще загубят земята си постепенно, след като няма да имат възможност да я обработват. Отделно и не разбират защо трябва да отиват на място, където всичко струва пари – от покрив над главата до месо, зеленчуци и транспорт. Планът обаче е в ход и вече някои селяни са се здобили с гражданство, въпреки смесените си чувства. Но от какво толкова се страхуват китайските селяни не става ясно. В България, например, този модел на прехвърляне на селско население към големия град беше приложен преди много години и очевидно всичко работи безотказно. Премиерът на Китай Ли Къцян заяви, че ще се бори всеки да има равен шанс за работа и развитие, независимо откъде идва. Искат ли обаче наистина този шанс обикновените хора, които от безброй поколения живеят и работят на едно и също място, населяват даден регион с дадени обичаи, диалект и култура? За разлика от останалата част на света, в която миграцията е вече част от културата. Африканци и азиаци идват към Европа, източноевропейци заминават на запад, западноевропейци идват на изток, то в Китай гордостта на родния град, пък било то и село, все още не е забравена. Интересен е обаче друг факт. Каквото и да цели дадено правителство, винаги най-напред се поставят стимули, като социалните надбавки, здравните грижи и въобще за ангажираността на държавата в тези ключови пера от тревогите на индивида. Точно същите точки засегна и Джордж Осборн, който изнесе годишния си доклад, според който стана ясно, че за да запази обществото в рамките на Великобритания, правителството се заема най-напред със социалните придобивки. В доклада на Осборн се посочва, че прагът на необлагаемия доход се повишава, акцизите върху бензина, алкохола и хазарта се замразяват или намаляват, единствено цигарите ще поскъпнат на острова. Осборн обеща и пайнта бира да струва с едно пени по-малко от новата финансова година. Прелест! И докато в Великобритания тези стимули трябва да запазят целостта на населените места такава каквато е сега, то в Китай те целят преместване на огромни маси от хора и коренна промяна на социалната карта в една от най-древните страни в света. Моделът обаче е заложен и най-вероятно ще бъде приложен на практика. Работната сила, една от най-силните опорни точки на китайската икономика, трябва да бъде готова за предизвикателствата на утрешния ден, както и за броя на поръчките. Дали все пак желаната цел за увеличаване на вътрешната консумация в страната ще бъде постигната, е доста рано да се прогнозира. Това поколение, което сега ще влезе в апартаменти, е доста далеч от нивото на желания консуматор. Те най-вероятно ще си останат такива до края на дните си. Може би децата на днешните преселници ще започнат да оформят новия облик на потребителя в Китай стъпка по стъпка. Една от причините все още хората да се притесняват за успеха на модела е, че не всички дошли от провинцията в големите градове успяват да си намерят работа.